Малко по-дълго, сигурно към 20 минути, няма да ви доскуча, бъдете сигурни. Вярвам, че ще останете благословени. Бъдете така се штрекнали очи, с отворени уши, за да може да чуете какво ще направят тези... Къде ти пърмар? Да си я взела декорите. Я, дайте малко ръкопляскане за тези младеж. Когато аз така нищо преди всичко искам да знаете нещо, за да може да асимилирате по-добре това, което ще кажат. Аз просто им казах това, което имам в сърцето ми, и моето сърце, и тяхното сърце, Господ го направи едно. Защото много от героите тук те казаха, трябва и това, и от това имаме нужда. И аз им казах просто какво искам и какво е, имам така като идея. Те решиха да го направят на цигански. Казвам ви, защото те вложиха от себе си в тази пиеса. Те не просто правят нещо като научено стихче. Вярвам, че ще бъдете докоснати. Готови сте, момчета? Коши? Опа! Там ти е, брат. Марая, къде си пиеса? Ела тук до него. Така, всички други готови, тук трябва само малко да се помиш, извинявай. Кевин, отива до мама и ето те там до легът. Кевин, отиди там. Кевин. Той ще ти каже когато. Леле пак, що да имам. Защото ще излизат от тук. Готови ли сте, братя? Младежи, готови ли сте? Ники? Готови ли сте? Готов си. Шапката. То микрофон, къде трябваше да дам? От секрета на учета. Хайде! Ветър е 100 кора, 180, 150. Ама те джане май завод 500 евро, нима брат.
Ти си маката дала. Добре. Наказа ли? Svaki dan na gvilja ne zaplat? Gdje me zaplata, halema iš je poslao ti djamo. S kje hlant? Djamo 1200 euro. E so s kje ne ti kizao? Što s kje ne ptis? E što je čin daleko? Pa se ako član različno činio tu kaj ja što je tut. Pa će kadra djamo ko te ni djamo. E što je činio ne? Mekin kje osnao s kje komo što? Kaj djamo kama palin kliju? Ja pije kafe mu na molenca. Ajde, našća. Hej, te ovo bahtani kaj što ja, sjeko čonan ur boske flu. Ja ka namo kazino, maraj vas tema staraj misterio. Знаеш кој ми е донесел пакета? Кој? Вале, познаваш го оние каде работи на Амазон? А, да, познавам. Ето тој, жалко, по цел ден се мъчи, отива на работа, жена му квиги врти напро. Жалко. Да, жалко. Добре, аде, аз ще тръгвам, че имам работа. Добре, айде, чао. Чао. А, бе, клюк я въртим па яко. Мале, мале, да знае тя какво прави. Само клюкарство за хората, да знае нейния мъж какво прави. Мистери. Айде, клюки. Ясте. Слюба. Здравейте, господин Георгиев. Дойдох да ви кажа, защото имаме съмнения за откраднатите пакети от един ваш служител. За Валентин. И ще трябва да го спрем от работа за няколко седмици. Ама, това сигурно ли? Още не сме сигурни. И ще трябва да се обидим. Приближил го микрофон и бях добре. Се чува, се чува. Не, не. Ти гледи кача, ове, пакето не ги отечува там, но не това да му си пари. Как ще звиди? И о Милене, това ни омаги. Ще съм. Много микрофони, Милене. Ало? Сокерове, вали? О, пайка, кана перенесам, чатър, брат. Па, очевидно е звон. Абе, се иска от тях ешуна, пакето на липсвин, тутър. Електроника, телефон, катър те жава. Се иска от пакето на, брат. Джанет, дико, за време, крав, тъпки. Се иска от пакето на, че липсвин. Ни жава. Олардо, било право, пендема е. Емпенде, две седмици се почивитки. Това че вече, бе. Но са даме, бе, аке, биоме листоки. Калишимата ли книжка? Значи ни джава, брат, ще помогим. Ти щом пеем на магия, тя не си на щекера в ханчи. Добре, брат. Добре. Хайде, момичета.
Макар няма калма нуж да пробив, Будха ли се смъртта мъмни? Мага въобще. Ама най-яме паре? Да не съм. Към Томиджана, кай не му даде да не му да пане. Емка чураз, емка чураз съм мъмки. Айде. Hayır, belki de robotlar. Hayır. Ne yapıyor? Ha mangi kapıyor mangi? Keresim. De ver ama Ali, kere müzike tutmama, de. Sen bu piyas. Sonra ne piyas? Sıma zaman problem olarak bıraktık. Meğer sağlık kere ki, yok abi, yoman ye, küs tomana, şeker ağırlı baş sosu. Ne diyor? İyi ver bakalım da. Това, където правиш, не е много брат. Бог не обича тези неща от твоите деца. Сънови, садеме, пастори. Сокер, де ме, бе, човек. Катски намаха на две ръчи пьов. Те, бе, съвсем от паре няма, бе. Канал мани си майки дея за нивка му рамолан да ролицал, е базас до иконалатор за бързо. Ало, шнесно е, брат. Ало, яка тега казино съм ангал, дием с те паре на машина, брат, и ек най-ман в Пърске. Ако шайте базас канчи, до джанесо. Два бе, ек е канал. Добре, айде. Соте кераф, те кераф, се парен в боския флен, тарикат се мъпи. Айки вече две стара на боския джав, мара и кала, а стара двойна мистерия. Боже, кала пареди. Цуки керама, кала. Чор може дуй колото. Дай, веро, те. Ка премири съм ги тя стари се положени керей. О, дядо, кога ги тя бета? А че се остане смотратата за краката тук. Ай, ти е сто, бе! Сама да женима. Също са ръкотато, мючо са. Утлема ги. Крозон чоре му гледам. Абе, дай ти рез, бе! Че сома ето мандар, тук ли имам те павара му шорото са? Боже, боже, боже! Сома е на няма паре едно кем? Павара му чаве. Ке чаве? Няма тук оги ке си то чаве? Епа и си има. Баки че е моли на свали на ще още мандар укреят? Соски, соски му чаке. Але дик соски ваки? Я. Але дик? Дик? Нак ще още? Сова кера съм на канал. Епа сока кера? Дате ли мисли нейка? Сема са вече ка болница, ще ги разпак изследвания. Може. Сова кира са ме канал. Дате джанска църква, те моли са ме оки. Добре, е дошти. Сина ми садеме пастори. Даме те джавка църква, качаме кадъл. Аги бе. Остар го е на пушме, че е през до Зерисаде и до Зоса. Това
Ce Haide de geasca târfă, de obicei omen. Aia am venit cu alte obicei omen. Haide, uștem de geasca târfă. Време да започнеш да промениш живота си. Христос те приема и може да прости всяка твоя грешка и всеки твой грях. Стига да решиш на кого поверяваш живота си. На светски развратен начин на живот, който води към погибел, и на Исус Христос Спасителя, при когото има вечна радост. Да. Искаме да се молите за детето ни, че е много болно. Трябва да знаете, че заради вашите грешки, които правите, идва проклятия и болести върху вашите деца. То, което вие посвявате, се връща върху децата ни. Спомолим. Нека да затворим очи. Господ Исус се изцели това дете. Нека да оздравее. И нека да е жив и здрав. Амин. Само да още е кирилка, брат. Иначе, ми, сокер? Ман да България си, кав сарта на орех, тъй. Пак, но ние ще помогим тъй на своя гъдът, тъй. Ако ще е. Начапи, това е голям вкус. О, сокер, дем. Кирава са политики, клюки. Шай, калески накажи ума гял дъл. Те перел всичко пе мучей. Шундан сопен дал пастори. Демлен. И меко хабава стукирава с грешки, всеко чон е заплатал дали има ги мухавто скери. Чи не оле нещо я ме джав кьона на казино. Тате манга саме ге прошкем те моли саме. Ай. Господи Исусе, простяме ге маре грешки, съвето ке раз волно и неволно. Богословяме Дево, да пи раз винаги пе киродром. Боже мой, ние вярваме, що ти ще изсъдиш нашата дъщеря. И ние ще ходим по твоя път, Татко, със Сън. Амин. Прости ни. Да. Благодаря ви. Чао, лек ден. Аки от доктор извън и сада, манги? Пенеосовски чорак изследвания ресле. Слава на Бога, всичко си лаче. Тико дел веднага отговорю камари молитва. Аве, Давлевски, каза само да майкойта върху. Слава те, Аве, омале, парете, влезки, антаве, че се кукурко те джасаме ги как църква, ем те промени само роживото. Ва е мема, Аве, те джасаме как църква вече, со скедикавски каса оживи сте в момента, нема смисъл. А час от зле, май зле, да те промени само.